Харли? Да, Батман. Трябва да ти споделя нещо. Слушам те, Батман. Сещаш ли се ония път, като бяхме в мола и замири се много гадно? Да, Батман. Аз бях Харли. Пръднах. Не може да е истина. Истина е, Харли. Не, стоп, какво е това от вас? Какво си мислите, че правите? Какви са тези аматьорски изпълнения? Харли, трябва да си по-решителна, по-уверена, по-спокойна. Батман, какво е това аз пръднах? Да не си в първи клас. Ще го кажеш по друг начин, ще бъдеш откровен с нея, ще бъдеш много откровен. Разбрахме ли се? Хайде сега още един дубъл. Харли, сещаш ли се като пръднах в мола? Да, Батман. Не пръднах, Харли. Направо се насрах. Харли, ето ме. Тези цветя са за теб. Ау, какви са тези бурени? Ами... никакви. Харли, спри да се снимаш в долнопробни филми с Батман. Ела с мен и ще крадем телевизори заедно. Хей, това го няма в сценария. Какво става тука? Да, трябва да бъда по-решителна. Искам да дойда с теб и да крадем телевизори заедно. Супер! Да вървим, Харли, преди да е станало късно. Абе, това май беше където с телевизора. Спри! Спрете всички! Развалихте ми филма! Стойте, върнете се! Няма да ви пота! Избягаха. Върви веднага да ми намериш двама нови за филма ми! Да, шефе. Няма така как да спечеля Оскар. По-добре си взема свестни актьори от supertoy.eu. Оттам поне са надежни.